България е важен съюзник в НАТО и важен икономически партньор за Великобритания, заяви външният министър на страната Дейвид Камерън, който е на посещение в София по покана на вице-премиера Мария Габриел. Камерън разговаря в Министерски съвет с премиера Николай Денков и вице-премиера Мария Габриел. Основна тема на разговорите са били помощта за Украйна и борбата с незаконната миграция. България е важен партньор на Обединеното кралство от икономическа гледна точка, партньор в Европа и изключително важно съюзник в рамките на НАТО. И поздравления за предстоящата 20-та годишнина от членството на България в НАТО. Тази сутрин проведохме прекрасни разговори. Първо, по отношение на твърдата подкрепа за Украйна, която се бори с агресията на Путин. Незаконната такава, нищо не е по-важно от гледна точка на европейската сигурност, но и от гледна точка на световната сигурност. Путин трябва да види, че е сбъркал и България показва своята солидарност, както и Обединеното кралство, както и много други държави в подкрепа на борбата с тази агресия. Ние сме изготвили своя пакет от мерки, Европейския съюз има свой пакет от мерки и призовавам Американския конгрес, който днес ще гласува пакет от мерки. Това е изключително важно за американската сигурност, защото целият свят гледа какво ще стане днес в Конгреса. Имаме икономическите, имаме военните и дипломатически възможности. Знаем, че сме прави в битката срещу тази незаконна агресия. Така че единственото, което е необходимо сега е политическа воля от страна на държавите, които подкрепят Украйна. Те са повече, 25 спрямо една. Така че трябва тази подкрепа да добие своето икономическо изражение. Така че всички ние трябва да го направим. Знае, че в България ние имаме един много силен съюзник. Премиерът Николай Денков заяви, че изходът на войната в Украйна ще предопредели следващите години и десетилетия в Европа. България и Обединеното кралство са стратегически партньори и съюзници в НАТО, коментира вице-премиерът и министър на външните работи Мария Габриел. Аз също бих искала да откроя факта, че България и Обединеното кралство са стратегически партньори и съюзници в НАТО. Като такива ние споделяме общи ценности и заедно търсим решения на регионални и глобални предизвикателства. Затова и днес основни теми в разговора ни бяха теми от нашия двустранен, но и евроатлантически дневен ред. Лорд Дейвид Камерън е бивш премиер на Великобритания. От 13 ноември миналата година е и външен министър на страната.